След като призракът се замина, Скруч отново заспа. Сънят му обаче отново беше прекъснат. Сега старият скъперник се озова в жилището на Боб Кратич. Семейството не можеше да плаща за лечението на малкото си дете Тим, защото Скруч не искаше да им помогне. Тогава духът пожела те да напуснат дома на семейство Кратич и го отведе при племенника на стария. И благодаря за прекрасната вечеря. На здраве. Весела Коледа. Но да не забравяме моето Скруч. На здраве иска нещо. Какво? Ти сигурно се шикуваш. Как може да искаш толкова за него? Той е толкова противен. Да, но е жалко. Има толкова пари, но не ги дава на никой. Призракът на настоящето се замина и Скруч отново заспа. Тогава обаче дойде и най-страшното от всички привидения.
Зловещото привидение отведе Скруч в един изоставен дом. Чакай!